Най-сетне петъкът дойде. Главата ми гръмна, искам просто да си изключа носа, къде е черно някъде. Нямам си ли дори една бира да си отворя. Купсти, забири си ли винаги има. Ама така само бира, трябва и нещо друго да правим, че какво да си бля в телефон и си цъкам бичка е тъпо. Трябва да не погледам малко сериалчета. Тъпо сега нищо не излиза, всички премиери са в края на октомври. Я да видим. Това е испанският сериал, на който му бях хвърлила око. Винаги е малко банално, сантиментално, когато главната героиня си говори сама. Разказва историята си, искам да кажа. А пък колко често това даже не води до никъде. Ми така е, колко често се оказва накрая, че разказвачът реално разказва историята на някого. Например, Дневници на вампира, Стефан започва да разказва, после Елена, някъде с първи сезон, обаче сценаристите забравят, че трябва да има разказвач и после Хори се сети, че Стефан бил вампира, чието дневници четем. Обаче в Дюн почува добре си го бях измислили. Там разказвачът беше трепач. Кой ще изгледа втори сезон? Този професор е много симпатичен. In a very weird way. Обир, интересно! Всички като ученици. Трябва да ми си взем нещо да хапвам. Аз малко така угоднях. Гледай ти, даже и мошенниците ми са за социално медийния си имидж. Всичко просто е така стана? Мога ли след на теб? Искаш ли да помантай ми? Айде, за ръце, целувки, му-му-му-му. Не си ги спомням аз така, шо на гимназията. Ние си го осложняхме къде-къде повече. Секси. Упражнение, подижане. Този Берлин много ми харесва. Пълна откачалка. Трябва той да е по-централен, не Токио. Е, честно ли? Следващ епизод след 5 секунди. Ми що пък да не? Ето как манипулира психиката ми Netflix и ти дава именно да се зачудиш. Отиде ми уикенда.